της είναι αφιερωμένο στο διαγωνισμό ότι εξήγαγε ο σύλλογός μας στον Φιβέτ φέτος, το λογοτεχνικό διαγωνισμό, ο οποίος είχε θέμα «Κωτή με γράμματα που δεν αισθάνθηκαν». Δίνω το λόγο στην πρώτη πρόεδρο του συλλόγου, την Τάνη Αντρέβα, η Ορδάνκα Αντρέβα. Уважаеми гости, скъпи приятели, Дом се гради тухла по тухла и собич, но история се пише с дела и събития. Преди 6 години, в началото на декември 2013 година, създадохме нашия творчески клуб, жадни за контакти, жадни за приятелства и с единствената мисъл, че не трябва да прекъсваме връзката си с родината. Почти веднага след създаването на клуба през февруари 2014 година обявихме първият литературен конкурс «Майка». Неочаквано за нас, към него проявиха интерес не само творци от Атина. Проходихме, стъпихме и се изправихме. За темите на конкурсите контактувахме с известни и утвърдени автори – Ивайло Балабанов, Валери Станков, Ники Комедвенска, Мили Качева и други. По същия начин определихме компетентното жури, което да оценява творбите. За клуб на деците на културата «Нов живец Атина» вече се говори не само в литературните среди в България. Благодарение на дейността на клуба, литературните конкурси и благотворителните кампании «Бяла лястовица», които сме провели, обединявайки интелигенцията на родината, поети, писатели, художници, музиканти, журналисти и други, творците от КДК «Нов живец» и техните приятели от целият свят са достойни за уважение. Това са хора, които не само градят свой дом, градят бъдеще за децата ни, бъдеще, Сопич и история. Христо Парафуни! Θα ήθελα να πω ότι φέτος στον διαγωνισμό είχαμε ρεκόρ συμμετοχών. Ήταν 103 συμμετοχές με 222 έργα. Ανταλλάξαμε 217 email και 52 με την Επιτροπή. Ήτανε πραγματικά, είστε πολύ περήφανοι για το διαγωνισμό. Η Επιτροπή μας ήταν η Εβελίνα Τσβετκόβα και η Ντανιέλ Μεραστσίεφ από εκδοτικό οίκο Νογοτότσιε. Βάνια Μάρκοβα επίσης από το Art Marconi. Και δίνω το λόγο στο πλάνο σημειών αυτό πρόεδρο του Συλλόγου να μας παρουσιάσει την Επιτροπή. Съвсем накратко, с няколко слова за тези, които определиха победители. Ще прочета поздравление от издателска къща Многоточие. Това са Евелина Цветкова и Даниел Мерещиев, което е един вид и тяхна визитна картичка. За нас е неописуема чест, че бяхме поканени като жури в 8-то издание на литературния конкурс на Нов живец в град Атина. В качеството си на представители на литературен клуб Многоточие, в което много от вас членуват, а и също като собственици на издателска къща Многоточие, нашата задача стана трижди по-трудна. Знаем, че е банално да го кажем, но истината е, че имаше множество прекрасни произведения в двата раздела, което направи избора ни много труден. И така, придържайки се към регламента, номинирахме по 10 произведения от двата раздела, които освен че блестят с художествени качества, точно се придържат и към зададената тема. На трето място е произведението на Надежда Станилова «Среща с Лилен». Тя печели и специалната награда на галерия Маркони. Трета награда среща, раздел поезия. Да, раздел поезия. Вестителят на Маргарита Друмева от София. Второ място за проза. Това е «Предай нататък» на Доротея Луканова от София.
И второ място за поезия. Зимно завръщане на Румен Тереп от Варна. Първо място за проза. В началото бе словото на Красимира Николова от град Русе. Наградите за първото място, както е по регламента на нашия конкурс, са: за първо място поезия и първо място проза. Това е статуетката на нашия клуб. Плюс 100 евро парична награда. И първо място за проза, за поезия, която е и специална награда на Арт Галерия Маркони. Това е стихотворението "За винаги" на Ангел Дулгеров от Перник. Специалните награди на Арт Маркони, както вече казахме, среща с Трилет на Надежда Станилова от Стара Загора. И специалната награда на галерия Арт Маркони "За винаги" от Ангел Дюлгеров от Перник, който, повтарям, спечели и първата награда. Сега четем специалните награди. Мълчана молитва на Павлина Матеева от Варна. Авторката ще получи почетна грамота и преференциални цени за издаване на стихосбирка от издателска къща Маркони. Браво! А също така и мисията на една цигулка от Александър Александров от град Лом, който също получава наградата за преференциална цена за негова издадена книга от издателска къща Многоточие. Браво! Честито на наградените! Продължавам топлите думи на Даниела и Цвети, които са вече част от нашите приятели. Скъпи приятели, всеки един от вас е победител в този конкурс. По простата причина, че участвахте в него. Всички вие получавате най-важната награда, която е достойна за грамоти и статуетки. Това е любовта и признанието на читателите. Единственият достоен съдник на всеки творец. Прекланяме се пред силата на перото ви, което ни накара да будуваме няколко дни и нощи. В никакъв случай не се отказвайте от творческите си начинания. Поклон пред всички участници в конкурса заради невъобразимото удоволствие, което носят произведенията им. Благодарим на КДК "Нов живец", че ни допуснаха до вас, автори. Сигурни сме, че този конкурс, благодарение на професионализма на организаторите, ще стигне до световно ниво. За нас беше чест и Велина Цветкова и Даниел Мирашчиев, издателска къща Многоточие. Да ви запозная с носителите, с произведенията на носителите на първа награда. Завинаги. Като трохи на масата самотни се ронят дните му, а идват нощи, дълги и безмълвни, катранени дъна на лодки в пясъка за седмени. И само вечер в чашата с вино дочува кратък плисък на вълна. Тогава изпод молите на паметта изплуват риби и луни изгряват. Делфини като древни нестинари танцуват върху златната вода. Една жена загадъчно навлиза в изгубеното призрачно пространство и плита скрито всичките посоки в кичурите черни на косите си. Със дъх отнема вятъра в платната, превръща изгревите в залези с ръцете си, целувай целувките и дълги и солени се спускат бавно като тежка котва. А празно морзовата азбука на съвестта диктува път обратен на сърцето. Писмата недописани остават. Един самотен глас на мандолина се слива с безкрайното море. И ще ви прочета подпъри, откъси кратки от носителя на първо място в раздел проза и в началото бе слово.
Здравей, любима. Помниш ли празния селски магазин, в който освен сирене, маслини и някой пакет захар нямаше нищо друго? Сладкарницата, от която си купувахме обикновени вафли за 5 стотинки, мокрихме ги с вода и те бавно-бавно се разтапеха в устата. А в хлебарницата на края на улицата и постоянната 3-4 или 5 реда опашки за хора, хлябът пристигаше през 2 часа. Няколко щайги, които не стигаха до никого. Често се редяхме и ние. Потъбахме в меките бархатни пенюари на съседските баби. Скрити като мишки в уютен хамбар, дочаквахме сочния мирис на топлите кюлчета, който изпреварваше вълните на опашката, неизбежни спътници на приближаващия се пикап. Летата бяха горещи, зимите здрави и студени, пълни с усмивки, очи скачаха във вира на реката, зачервени като ябълки бузи проправяха път в снежните партини. Вчера цял ден търсих адреса ти. Когато намерих листчето, го преписах на плика. Започвам да забравям. Помниш ли очите на мама? Потъмняла от печал сиво, когато разказваше, че горе между скалите имало малко, едно, не малко, а имало едно особено място, наречено провиралка. И ако бездетна жена се промуши под камъка, ще зачене. Всяка сутрин слънчевите лъчи с любов галили първо този камък, а вечер последни си тръгвали оттам. Хората мислили, че енергията на слънцето зарежда силата, скалата с мъжка сила. И се раждали невероятно красиви деца. Лениво шумоли прибоят по пясъчното дъно на морето. Въздъхвам морската пяна, лунен вятър меко те докосва. Така се лееше гласът на мама. Песен, от която все още не мога да избягам. Лекарите са скептични, а ще прогресирам. Лицето. Опитвам се да си спомня лицето. Руса на поляната бяха лесниците. Дъхът ти дъх на сочна трева. Косите ти с цвят на вишнев клей. Ти беше пролет. Ти си пролет. Аз отивам, а ти оставаш. Когато се върна, преспи ще покриват улиците. Мраз ще щипе бузите ми. Небето ще свири, луната ще припява, тишината ще се рони. Утре ще допиша. Моето ДНК е текст. Текст, който ще предам на следващото поколение. Вероятно това е край. Наистина ли мислите на глухия Бетовен са били музика? Сгънах листа в плика и долу вдясно написах адреса си. Браво! Специалната награда от името на Мариана Кузманова, която избра нейният другар Христо Пациас, се връчва на госпожа Паулина Георгиева за произведението и том за група за ролевани. Και νομίζω ότι τώρα θα ήθελα να εξηγήσω αυτή είναι η δική μας ειδική τιμητική πλακέτα, την οποία δίνουμε εις μνήμη της Μαριάνας, το συγκεκριμένο έργο το οποίο επέλεξε ο σύντροφός της.
Και αυτή τη στιγμή συγχωρέστε τη συγκίνησή μου, αλλά πληροφορήθηκα ότι είναι εδώ και ο γιος της, ο οποίος θέλει να πει δύο λόγια. Θα προσπαθήσω να μεταφράσω στα ελληνικά. Здравейте на всички, казвам се Веселин Вътков и съм син на Мариана Кузманова. Καλησπέρα σε όλους, γεια σας. Ονομάζομαι Βασίλη Βάκου και είμαι ο γιος της Μαριάννας. Ще бъда кратък, защото каквото трябваше да се каже за Мариана, то се каза днеска. Θα είμαι σύντομος, διότι ό,τι ήταν να υποθεί για τη Μαριάννα υπόθηκε σήμερα. И каквото искала да каже, тя го е написала в нейните стихосбирки. Και ό,τι ήθελε να πει, το έχει γράψει στις δικές της, στα δικά της ποίηματα, διηγήματα και τα λοιπά. Искам само да добавя, че Мариана Кузова не беше само моя майка, но тя ми беше най-добрият приятел. Θέλω απλά να σημειώσω, ότι η Мариана δεν ήταν απλά η μητέρα μου, ήταν ο φίλος μου, η φίλη μου. Καλύτερη φίλη. Нейното творчество винаги ме вдъхновявало и продължава да ме вдъхновява. И чрез нейното творчество аз осъзнах, че човек винаги трябва да се бори за доброто в живота и въпреки всички трудности и несполуки. Искам да кажа също, че се чувствам благословен и късметлия, че имах такава майка и приятел до себе си. Нямам евлогименост, оти иха тетя митера дипла му. И искам да благодаря от сърце на организаторите на това прекрасно събитие. Тега да харестиш по кардия с всички нейни приятели, които усетих днес, че от сърце всички говориха от сърце. Поенюша си има роти милиса на по кардия с Искам да благодаря на всички за всичко. Тега да харестиш от сърце. За радост или за съжаление, тази година нашите представители на нашия клуб присъстват само в редиците на номинираните. И тъй като това е едно име, ние използваме възможността да връчим наградата, по-точно грамотата, за номинация на Юлия Костова. Радвам се, че достигнах до номинации в този конкурс, който видимо набира и ниво, и скорост в родината ми. А за мен беше чест да участвам в този поетичен конкурс, защото беше посветен на паметта на приятелка Мариана. Връчва се на Пантелей Спасов, пълномощен министър, отговорник по политически въпроси, културни въпроси и образование в посолството на Република България в Република Гърция за неоценимия принос към културната дейност на българската общност в Атина. Атина, 6 октомври 2019 година. На нашата дълбока благодарност и почет за всичко, което той е направил за всички нас и за културния живот. Заедно с грамотата, позволете да му връча и почетният плакет на нашия клуб. Нека той да му напомня за годините, които изкарахме тук заедно. Има още перемедия. Благодаря много. Много съм изненадан наистина. Аз просто си изпълнявам задълженията, както ги разбирам. Затова получавам грамота за първи път не се случва. Може би за втори. Искам да благодаря също, че сте изписали правилно името. Така да ме пишат Панталей, защото повечето мисля, че е думата Панта. Аз съм Панталей. Благодаря ви. Искам да ви кажа, че това е най-малкото, с което можем да се обърнем към Цецка Василева. Защото тя, извършвайки своя прощапулник, защото тя е само от 7-8-10 месеца член на нашия клуб,
се втурнат толкова дръзко и вдъхновено. Толкова време от, и отне да влезе в ритъма на това да приемеш документите. Тя беше всъщност с Христо основните ни администратори на конкурса, който тази година наистина беше много обемен. Почетна грамота на Цецка Василева за активна дейност и неоценим принос в делата на българската общност Пътив. 6 октомври 2019. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά με τιμά ιδιαίτερα. Thank you.
Шум.